И PDM технолог, това с което започнахме, извиквайки изделието, се отваря неговата структура до материали. За всяка позиция в дясно се виждат характеристиките на позицията. Може да се прави търсене, в даден случай всички, които започват с 2002. Може конкретен детайл да се види материала, разходната норма на този материал, да се направи разцеховка. Създаването на структура на базата на разцеховката автоматично променя структурата на изделието и след ново повикване се появява в този вид в структурата на изделието. Към всяка позиция може да се прикачи чертеж, скица, фотография. Към всеки възел може да се направи конструкторска спецификация и след нейното потвърждаване се актуализира структурата на изделието. Към всяка позиция, възел, детайл може да се разработи технологичния маршрут. И, т.е. влизайки в PDM-а, всичко, което преди ставаше като чрез отделни позиции на менюто, тук всичко е организирано на едно място. Това не отхвърля другия начин на работа. Искам да поясна философски какво е разликата. Тук избираме обекта, избираме детайла. И за този детайл или възел имаме инструмента, с който да създадем спецификация за него, да направим технология, т.е. избираме обекта и след това функциите, с които въздействаме. При начина, който е през меню, там правим обратното. Избираме функцията, да речем проектиране на технология. И в тази функция избираме обекта, за който ще използваме тази функция. За големи предприятия са приложими и двата начина. Защото в големите предприятия, големи изделия се хвърлят там на технолозите, те се разпределят и технолога получава един списък от детайли, без да се интересува къде в изделието, в структурата на изделието се намира този обект, възел или детайл, и започва да му пише технология. Ако той трябва да влезе в дървото, да намери детайла, за който са му дали да пише технология, той ще му бъде много по-сложен, отколкото другия вариант. В по-малките предприятия, където един човек, условно казано, прави всичко, там дейността на тези, които правят конструкторски спецификации и технологии, много често е обединена като функции на един и същи човек, за тях това решение е много по-удачно. За съжаление, на нас ни трябваха доста години, за да стигнем до тези идеи. Съответно, тук има достъп до журнала за изменения, кой, на коя дата, в колко часа, на кой документ е направил изменение, съхраняване на стария вариант на документа, възможностите за сравняване между стария и новия, възстановяване на стар вариант, цялата тази функционалност. За всяка позиция, какви варианти на спецификация, какви варианти на технология има в системата. Друга задача, която бавно, но така, все по-упорито намира своето място, е задачата за създаване на модификация на базово изделие. Тази задача, не знам дали знаете, беше разработена във връзка с проектите, които изпълнявахме на РКК Енергия, завода за космически кораби. Защото те произвеждат корабите Съюз, но всеки съюз се отличава от предишните съюзи. И някъде около 25-30% са разликите. И в тази връзка беше създадена задача, в която извиква се базово изделие или предишен вариант на модификация на изделието. Тук се оказва номера на новата модификация. Правейки промени
някъде в структурата, системата автоматично отбелязва, виждате, ето тук примерно е направена промяна, това автоматично е направило промяна във възела, в който това участва и съответно изделието получава като префикс номера на модификацията, която е обозначена. И по този начин изделия, които са различни изпълнения, сравнително много по-бързо, отколкото ръчния начин, се създават.